Здравейте хора! Сега отиваме просто някъде на разходка. Тук сме до едно училище и сега ще ви покажа моя аутфит. Тя сме с моя братко. Значи моя аутфит е такива дънки с джобчетко. Колана на Гучи, така буза на числа. Абе стига бе! Тук съм с един... не мога да го кажа. Значи с един лафали, черно горнище и цял датва ми аутфита. Сега вижте моя Това е аутфит. нейния аутфит. Моя аутфит е такива обувки. Да. Такива... И да, хора, сега там е нашата кола, между другото. Сега чуваме до една позната. И така, хора, тук е мястото. Между другото, днес може да качим някакво видео с котки, така че очаквайте по-скоро. Това е нашата кола. Не, аз се карам, майка ми и баща ми. Тук влизаме в двора. Много няма да ви снимам, защото тук са ние приятели. Така влизаме, тук имате огромен двор, така. И така, тук има презалки, люки. И така, тук е вътре. Там имат огромен двор, просто тук. Супер огромен. И да, хора, чао!